Стандартният бетон има множество микропукнатини, пори и капилярни канали, през които водата прониква в конструкцията. Когато пенетрон е положен върху бетонната повърхност, структурата постепенно се изсушава, дори при наличие на висок хидростатичен напор. Нека разгледаме по-подробно как се случва това. Водата преминава през капилярните канали и микропукнатини в бетона. Тези пори са с ширина между 0,1 и 0,5 мм. Когато продуктите на пенетрон се положат върху бетон, настъпва химическа реакция, при която тези кухини и пукнатини се запълват с неразтворими кристали. Водата не може да премине през тези кристални образования и в резултат бетонът става водонепропусклив. Възможността на продуктите на пенетрон да проникват дълбоко в структурата на бетона, дори когато са положени от негативната страна и при високо хидростатично налягане, е резултат от сложна химическа реакция, включваща осмоза, реакции на сухи частици и брауново движение. След като проникнат в бетона, компонентите на пенетрон реагират с водата, калциевия хидроксид и алуминия, както и с други метални оксиди и соли, съдържащи се в бетона и движещи се през капилярите. Образуваната кристална структура вследствие на тази реакция блокира движението на вода, но пропуска въздух, което предотвратява натрупването на парно налягане в бетона. Ако с времето се появят нови пукнатини, кристалите на пенетрон самостоятелно ще ги запечатат, като предотвратят проникването на вода през новосъздадените пукнатини. Когато вече няма наличие на вода в пукнатината, кристалите на пенетрон преминават в латентно състояние, но веднага щом влагата се появи отново, кристалният растеж се възобновява. Освен че защитава бетона от проникване на вода и последващи увреждания, пенетрон го предпазва и от въздействието на различни химикали, киселини, индустриални отпадъци и агресивни подпочвени води, включително морска вода, като подобрява мразоустойчивостта и якостта на бетона.